началото на 60-те години на 20-ти век. Италия на режисьорите Федерико Фелини и Микеланджело Антониони доминира модата и тенденциите в европейското кино. Това е времето, в което Марчело Мастрояни добива световна слава с участието си в шедьоври на седмото изкуство като Сладък живот и Развод по-италиански. В това златно за киното време, през 1962 година в София е създадена студия за игрални филми Бояна. Родното киноизкуство разгърна нова страница от своята история. Тържествено бе открит Българският национален киноцентър. Силното италианско влияние се усеща и в комунистическа България. В държавното филмопроизводство са привлечени именити творци на литературата като Димитър Димов, Радой Ралин и Богомил Райнов. На българския кинонебосклон се появяват звезди на операторското майсторство като Димо Коларов, Вълу Радев, Виктор Чичов. Постепенно в киноцентъра, както го наричат всички, започват да се снимат филми. Някои от тях времето превръща в легенди. Тук се създават лентите за екраните на киносалоните, снимат се и любимите за малки и големи зрители телевизионни продукции. През 1969 година се ражда телевизионната филмова поредица На всеки километър, която дълго време ще бъде най-гледаният български сериал за всички времена. Ние сме на всеки километър! От тук до края на света! Филмът ще направи младия актьор Стефан Данаилов изключително популярен и ще му донесе сред българите непреходна слава. През 70-те години на века студия за игрални филми Бояна дава на телевизията и други хитови заглавия като Войната на таралежите, Адаптация, Пътят към София. Истинският пик във филмовата индустрия в Бояна обаче е през следващото десетилетие. През 1981 година се появява историческата мегапродукция Хан Аспарух, за която е отпусната колосалната за онова време сума от 2 милиона лева. Режисьор е Людмил Стайков, който по-късно режисира и Време разделно. Този друг безспорен кинохит на филмова студия Бояна се появява през 1987 година. 20 години след създаването си, студия за игрални филми Бояна се превръща в най-голямата продуцентска къща на Балканите с 20 игрални, 25 телевизионни и 50 анимационни филма годишно. Промените през 1989 година, смяната на режима и последвалата икономическа криза повлияват на работата на киноцентъра. В края на 90-те години управата на киноцентъра започва привличането на различни чуждестранни продукции. В същото време Бояна подкрепя и българското кинопроизводство, като се включва като копродуцент в повечето от игралните филми, произведени у нас в последните години на 20 век и началото на новото хилядолетие. През 2001 година започва процедура по приватизация на киноцентъра, като новото дружество е регистрирано под името New Бояна Film AD. През последните години новите собственици инвестират повече от 50 милиона евро за изграждането на студия, декори и нова техника. Създава се киноучилище, което възпитава, развива и подпомага новите кинотворци на България. Софийският Холивуд, както често наричат киноцентъра в Бояна, вече е бил снимач на площадка на над 180 световни продукции. Някои от тях истински хитови заглавия на световния пазар като 300, Възходът на империята, Конан Варварина, Спартак, Бягство и Непобедимите. Това е и причината в България постоянно да дефилират най-големите имена на киното като Харисън Форд, Мел Гибсън, Арнолд Шварценегер, Антонио Бандерас и много други. А София все по-често да бъде наричана и филмова столица. През 2014 година ЮНЕСКО определи София като творчески град на киното, един от 5-те града в света с тази титла. За всичко това безспорна заслуга има киноцентърът в Бояна.